Един въпрос. Да. Би ли ми казал някой твой любим български филм? Аз не знам, ама съм взел само един руски филм. Български филм нямаш ли любим? Добре, ми личи, да не кажеш твой любим актьор български някой, познаваш ли? Не. Добре, а познаваш ли някоя детска песничка българска? Не. Добре, как се казваш? Мартин Васил Благоев. От втори? А. Добре, благодаря ти, извинявай.